отиваме на море и сега ще пристигваме и може да отиваме на плаж, ще се разходиме, защото от 3-4 часа пътуваме път и не знам, ще видим. Може да отидем на море, може да отидем на, не знам, може да се разходим и после ще се видим. Ето хора, докъде стигнахме. Още малко и ще пристигнем. Надявам се, че морето ще бъде тихо, защото да, отидете в TikTok и вижте хората какво става в морето. Защото не мога да ви разкажа, да не се оплашите. Ние се намираме в Китен. Ако искате, можем да се срещнем в Китен и да се направим една снимка, ако искате. Защото аз съм ютубър и можем да се срещнем. Знаете, аз така изглеждам. Ами, ще се видим като излезне. Докъде стигнахме? Още малко и ще пристигнем. Ще отидем в хотела, ще се облечем и ще излизаме. Стигнахме в хотела ни и сега ще ви го покажа, като влезнем. Отвънка ще ви го покажа и после отвътре. Стигнахме ето в хотела, клима, не знам, сега ще видим. Има хора в хотела ни, сега отиваме при рецепцията и ще се видим. Хора в хотела ни и сега влизаме и отиваме първо в рецепцията и ще се видим. Айде! Каме хора. Си гримната ето я. Дали се вижда, не знам. Не се вижда. Не. Не знам, ето я. И сега ще ви разведа с хотела ни. Сега ще ви разведа. Ето го, този легло. Ето. Ето го, той. Ето този легло. Чакай да ви покажа гледката. Опа! Гледката е брутална. Гледката е бруталка. Отвори ме, бе, как се отваря той? Как се отваря той? Телевизора. Абе, хубав хотел, но все още не ви разведах с туалетната. После ще ви разведа. Малко да се починем и ще отидем да се разходим. Ето хора, туалетните, бруталка. Ето не. Ето. Брутална е в хотела. Е брутален. И после ще се разведем да се ходим и утре ще има продължение, защото няма как. Отидем в парка да се разходим и ще има продължение, защото няма как да спа с телефона ми. Тъй. Не може. И после ще се видим. Още два продължения, защото да.